Но в самата книга 80% от текста е излишен или ни дава толкова стойност, защото все пак ако ти го даде в 20 страници, няма да може да стане книга и ти го разширява до 120 или до 220, а някои го говорят и до 500 страници и така става доста. (80-20) в книгите. Ако използваме принципа 80-20 в книгите, би трябвало 80% от книгите, които са на пазара, да не са ефективни и да не са стойностни. Трябва да подбираме достатъчно добре авторите, достатъчно добре съдържанието и заглавията на книгите. Мога да ти кажа защо не са ефективни. Давай, пробвай. Защото така се получава, че повечето книги са копия от копието на копието на копието. Много книги се пишат с гост автори. В момента това е тенденция, където ми продаваш книга за 25 лева, която си написал за 1 час с ChatGPT. Даже ти не си я прочел веднъж, но си я пуснал в продажба. Аз съм си купувала абсурдни книги. Книги, които ти обещават, че ще ти дадат тайните на световно успешните личности, как са успели. И вътре, примерно, има 100 цитата, извадени от интернет. Това струва 30 лева. И е написано с ChatGPT за 1 час. Затова има 80% от книгите, може би, които не са стойностни на пазара, защото всичко е копия от копието на копието, погрешно предадено, като развален телефон, кой какво разбрал, кой какво към днескашна дата може да са и не са и 80%, може да са и 90%, може да са и 95%. Наистина има класици, наистина има добри писатели, които правят добри нещата, но большинството от хората, целта на книгите е да спечелят пари, но съдържанието не могат да го направят и това е доста опасно за обществото, защото се залива обществото и става ураган от неполезна информация. В книгата Принципът на Дилбърт, аз като писах моята книга, проучих и даже съм я цитирала. Точно има една част в моята книга, една страница, на която пише защо няма да я правя прекалено широко. Тя се чете за час и половина-два, защото повечето книги се пълнят с плява и с излишно. Това е другата тема. Вече казваме 80-90% или 95% от книгите, ако използваме правилото на 80-20, са неправилни или некачествени или стойностни и трябва твърдо да може да ги на всяка страница се повтаря буквално еднакво нещо. Отделно в самата книга 80% от текста е излишен или ни дава толкова стойност, защото все пак ако ти го даде в 20 страници, няма да може да стане книга и ти го разширява до 120 или до 220, а някои го говорят и до 500 страници и така става доста сложно да четене. По принцип, само по себе си многото страници не са проблемни, защото човек може да трябва да разгледа много гледни точки, да премине през процеса на промяната, ако книгата има някакъв нов подход и модел на мислене, който иска да наложи на читателя. Нали, трябва да го прекараш през някаква линия. Примерно в моята книга тя е разделена на 3 части, които са различни. Създатели или консуматори. Тя фалиш толкова много. Създатели или консуматори, която преминава през няколко различни етапа, в които идеята е човек сам да задава въпрос, да осъзнае някакви неща. Обаче съм чела книги очудващо на световни автори, които са... Те не се занимават, те занимават примерно с бизнес основно, не са писатели. Да, говорим обикновено за книги, за личностно развитие, за бизнес, за предприемачество, в тази посока говорим, не говорим за класици. Очудващо, книгата наистина не спира да повтаря едно и също нещо. Тя дори не го прави по различен начин. Тя просто повтаря едно и също. Добре, значи правилото... помага смисъл, ако говориш в цялата книга на една тема, обаче ми го предоставяш под различни форми, за да мога аз да продължа да задавам въпроси и всяко едно от различните неща вътре бих хванал различен човек. По такъв начин съм съгласна нашия формат... книгата да е на една тема. Но ако само повтаряш едни и същи изречения 100 пъти, не даваш никаква допълнителна стойност и само пълниш с... Затова нашия формат, който развиваме в момента 303 принципа, точно това е идеята, е да може да се увлекат много хора да четат една книга и да можем, примерно, примерно, като съберем 1000 човека, не е нужно 1000 човека да прочитат книгата. Може да прочитат 20 човека, 10 човека, 100 човека и да я преразкажат на други хора, другите да прочитат други книги. Така смятам, че ще може да усвоим много повече знания и да анализираме. И другото нещо, което е, ако ние правим такива анализи на книги и примерно заглавието да бъде какво иска да каже автора, ще може всеки един човек, който е прочел, да направи конспект на книгата и да я преразкаже и да вкара и да каже на 22 страница, на 52 страница са важни неща. Това може би е по-добрият вариант, за да стигнеш до
много знания и само доказателните знания, защото, примерно, автора би трябвало все пак да се опита да продаде 200 страници или 300 страници, да се чувства по-значим, по-важен автор, но ако направим един анализ и влизам в дълбочина и извадим само 20% есенцията, аз смятам, че така много повече ще имаме полза за всеки един от нас. И второто нещо, при филмите има, примерно, как се казва... трейлър или? Не. Ревю? Премиера. Премиера. Има премиера и тогава цял свят я гледа или цяла държава я гледа и тогава можеш да я обсъждаш. При книгите ти четеш днес една книга, аз чета тази книга след една година, ние не можем да обсъждаме заедно. И идеята ми е всяка седмица, всеки ден да имаме една нова книга, да обсъждаме и да анализираме, да влезем в дълбочина за анализ на книгите и тогава наистина ще можем да обществото ще има достъп до правилните знания. Ако разгледаме първото, направим анализ, кои са от всичките книги, кои 20% трябва да прочетем или кои 10% трябва да прочетем. Или говорим за бизнес, предприемачество, личностно развитие, семейни комуникации, междуличността, защото не може всеки човек да мине през всички знания, но трябва да ги имаме, трябва да ги познаваме, трябва да познаваме принципа, трябва да познаваш основи на счетоводството, трябва да познаваш основи на маркетинга, трябва да познаваш основи на комуникациите между хората. Имаш много неща, които да знаеш и чувствам, че липсата на информация са проблемите и разочарованията на хората и бавния процес на развитие на бизнеса и многото разочарования в семейните отношения са липса на информация. Ако създадем една по-добър, да използваме много добре принципа 80-20, пак казвам, той не може да е 80-20, аз си мисля, че е 90-10, даже 95-5 е качествените книги, всичко друго са буклуци, които са бълват на ден с огромно желание на хората да печелят пари и да правят пари от книги. Ако направим един такъв клуб, от който имаме, казахме, ти ще четеш... Обаче само да кажем, въпреки това е есенциално важно всеки да е прочел книгата. Значи, ние не сме против, когато обсъждаме една книга... Не може да прочетеш, бе. Излизат 4000 книги, 5000 книги, 10 книги. Не може просто да застане един човек и да даде есенцията. Защо да не може? Може, но няма да е толкова добър ефект. По-силно би било, ако ти си запознат с темата и се включиш в дебат и анализираш заедно с другите. Няма да прочетеш всички. Можеш в рамките на час, ще прочетеш 10 най-важни книги в този свят за твоята сфера и ще ги обсъдиш много голяма дълбочина с много други хора и те ще имат реален печатък върху теб. Аз не съм привърженик на идеята да четем много книги. Според мен трябва да оставиш много силни книги, да ти оставят много силен печатък, защото познавам хора, които са прочели много книги и казвам, така ли е интересно, разкажи ми за тази. Не я помня, трябва да я прочетеш, но е много хубава. Добре, защо си я чел тогава, ако ти щом не я помниш, щом не можеш да ми кажеш едно нещо, значи не можеш да го приложиш. Нека да кажа пак моята гледна точка. Аз смятам, че всеки един човек трябва да има достъп до много книги, но не може да прочете 2 страници. Това е сложно и затова бих предпочел да направим такъв анализ. Примерно 10 човека четат една книга и им даваме възможността седмица-две да я прочетат. Други 10 човека четат друга книга, други 10 човека четат друга книга и примерно днеска ти представяш тази книга. Ти с още 10 човека представяш на аудиторията тази книга. И 10 човека ви прочитате книгата и ни разказвате в рамките на 2 часа и казвате кое е важното и кои са изводите. Сега, аз ако искам и много харесвам това нещо, ще вляза в книгата, но аз няма да имам време да прочета 4 книги. А така ние ще може да работим на месец, на година, 52 книги поне, всяка седмица по една, или по 2 книги на седмица, 100 книги на седмица на година, или по 3, това са колко? 150 книги, или по 4 книги, това са, или по 5 книги, всеки ден по една книга, това са колко? 250 книги. Това са огромна информация. Огромна информация. 5 по 5 по 5 ли? 50 седмици по 5 дена в седмицата. 250 книги на седмица. На година може да обсъдим какво иска да каже автора. Човечеството има толкова много книги, толкова много текстови са, толкова много стойностни неща. Отделно има, примерно, цитати и други неща, които може да обсъдим какво иска да каже автора. И смятам, че в тази посока наистина трябва да видим, да използваме много ефективно и ефикасно принципа 80-20 и при книгите да има и другото нещо, защо всички да купуваме книги. Помисли се, ако сме много общество от 1000 човека или от 10 000 човека, 10 000 човека по 30 лева колко правят? 10 000 по 30 колко правят? 10 000 по 30, 300 хиляди. 300 хиляди. Трябва да изхарчим, за да чуем какво пише в тази книга. Ще се обединим в общество и ще го направим заедно. И ще бъдем много по-ефективни и тогава ефектът няма да бъде 2-3 пъти, ще бъде 10 или 100 пъти по-ефективни. Да, напълно. Аз помисли 100 книги трябва да платиш по 300 хиляди.
Ето виж защо може да направим по-ефективен живота през 80-20 и да търсим подобрение на знанията, и затова тази академия, TLC академията, ще опитваме, нали, този принцип е много важен, и ще го използваме да обединим усилията и заедно да анализираме и да влезем в дълбочина. Харесва ли ти? Харесва ми много идеята, да. Окей, дай някакъв пример друго за книгите. Какво може да направим за книгите? Да пишем заедно книги. Ето виж, може да пишем заедно книги. Ами така и така правим много стойностни знания. Да, ето, примерно може да направим, може примерно да кажем, ето принципа 80-20 и примерно хора, които се съгласят да участват в този процес, да кажат как го внедряват в своя живот и как във всяка една област на живота дават конкретни примери. Не примерно да кажат, браво, много хубава книга, супер, много съм доволен, ами този принцип помогнах да постигна тези неща и подобрих 2 пъти, 3 пъти, 10 пъти своята производителност и създадох тези неща с принцип 80-20. Защото 80-20, може би 95% от обществото не го е чувало. А другите са го чували. Какво значение има, че ти знаеш, че на червено на светофара се спира, ако другите не знаят? Значи ти не можеш да бъдеш ефективен. Ако направим цялото общество да разпознава тези неща, и затова смятам, че в книгите, и другото предаване може да направим върху филмите, ако кажем какво иска да каже автора, защото все пак има много хора, които са старали, писали са книга 1, 2, 3, 5 години са писали книга и са създали много мъдри неща. Трябва да влезем в дълбочина, да ги открием и да ги направим нещата. И тогава ефектът ще бъде изключително голям. Ето помисли си, кой би прочел 50 книги на година? Но и да ги прочетеш, трябва да ги анализира с някой друг. Значи ти трябва да прочетеш 50 книги на година и хората около теб трябва да си ги прочетеш, за да може да си ги обсъдите. А това е невъзможно почти. Обикновено другите четат други книги. Или, примерно, помисли си, ако четем по 5 книги на седмица, това са 250 книги. Никой не може да го прави това нещо. Никой никъде. А ние няма да ги четем целите книги, ще да им само анализа. Конспекта. Ти кажеш, не, тая книга ще я прочета. Чети си я, няма проблем. Животът ти е твой. И това ще бъде доста по-ефективно. Това е даже не 10 пъти, това е многократно по-голям ефекта. Мисля, че тук да стана най-доброто. Намерихме тук да е голям. Затова решихме да делим 80-20 на всякаква тема, всякаква област, да я разбиме и заедно... Ще се раждат решения за различни проблеми и казуси. Да, и можем заедно да напишем следващи книги. И примерно да кажем, ето, примерно книгата 80-20 в книгите, как станахме много ефективни, как четем на година 250 книги и как написахме ние всички заедно от този формат, който искаме да изградим, как заедно написахме 2, 3, 5 или 100 книги и ще правим и пари, какво толкова. И ще ги благотворим за младите хора да бъдат успешно да се реализират в живота, а не да се чудят до 35 години как да се реализират. Окей, ами добре, имаме го. Имаме го.